Иван Перси очевидно изпъкна като играч сред колегите си. Вкара много важни голове. Не е нормално да наградиш Фъргюсън за менеджер на месеца. Честно казано, доста арогантно се изказа. Да не използваме друга дума по отношение на Нюкасъл, да кажеш, че е малко отборче от Северо-Истока и така нататък. А той бил менеджер на най-известния клуб в света. Мисля, че е неуважително и не подобава на един човек, който се кичи с титлата сър. Трансферният прозорец до този момент изненадва ли те? Януари не е ключовият трансферен прозорец за правене на големи и решаващи сделки. По-скоро то се прави през лятото. Тук, ако мога така се израза, по-козметично може да се действа. Така иначе Фулъм през годините е предоминантно домакински отбор. То е очевидно и от самата статистика, но в общи линии те се научиха да играят и като гости. Всички положения държа да отбележим това, че... Също е по-полезно според мен да има един нормален баланс между точките печелени като домакин и като гост. Конкретно за днешния матч ми се струва, че Ден Баба ще е човека, който е по-удачния в случая. Докато Ден Баба за 10 минути, в които влезе на неговото място, веднага изостри играта и направи две ситуации, които можеше да падне гол. Леви държи отговорен точно вредна за тази изпусната преднина. Може би беше редно Тотнам да завърши на трето място. Макар че в футбол какво значи да е редно нещо? Да, точките и головете решават. В края на краищата класирането е такова каквото е в края на месец май. Има статистика, в която се твърди, че ако мачовете на Тотнам се играеха до 80-та минута, Тотнам ще са на първо място. Това е самата истина. Това е шокиращо. Това е шокиращо само по себе си. Тарап е човека в Куинс Парк с класа в момента, който може да направи нещо в този отбор. Другото нещо, което малко мен ме притеснява, е това, че Дебайор и Дефо така и още не могат да се сработят като нападателна двойка, но със сигурност Бел и Ленан са хората, които ще отключват отбраната на Куинс Парк, ще я разпъват, ако мога така да кажа, по крилата. А самия факт, че Тотнам е отбелязал, е имал 133 удара в очертанията на вратата целия сезон, мисля, че е на второ място след Ман Сити по този показател. Техният план за този матч беше ясен. Той беше същия от матча с Челси и Тотнам се оставиха да бъдат в ролята на Челси, само че с тая разлика, че не успяха да загубят. Мисля, че само късмета спаси Тотнам в онова положение, което имаше Шон Райт Филипс сам срещу вратаря. Мисля, че ритна тревата вместо да ритне топката. В началото на второто полувреме почнаха с повече скорост, с повече движение. Имаше едно-две положения, които можеха да влязат, особено на Джермен Дефо, което вратаря Сезар успя да спаси с крак. Дебайор този сезон играе доста индиферентно, като че ли недостатъчно е заинтересован в самите положения, които се създават. Със сигурност QPR днес спечелиха една точка, докато Тотнам загубиха две. Колкото и да изглежда, че един отбор на хартия е по-силния от другия, винаги, ето видяхме днес, Тотнам се затрудни в този матч. Ти зададе хубав въпрос, какво би се случило с QPR, когато им се налага да водят, те да се движеща сила в матча и те да водят играта. Това е тактиката, да се прибереш, да чакаш отбора да сбърка и евентуално, ако е 0-0 до към 75-та минута, да пробваш и да спечелиш матча. Ако Хари успее да ги спаси, наистина може да си смени фамилното име от Реднап на Ходини. Много трудно се играе на Британия стадиум. Аз съм убеден, че на Челси днес няма да им е лесно. Давид Луис е върнат като централен защитник заради отсъствието на Кейхел, очевидно. Последните 2-3 матча, в които Давид Луис играеше като дефанзивен халф, очевидно беше добра идея. Обаче днес те се връщат към стария си вариант, в който Давид Луис играеше като централен защитник и искам да видя дали ще успеят да се справят отново в тази си формация. Смятам, че матчът по-скоро беше равностоен до сега. Не, че Сток Сити няма да се пробва да отвърне на удара, със сигурност ще го направи по своя си начин, който те могат. И с дългите си центрирания, с тъчовете, които хвърлят като корнери, с самите корнери. Те са доста организиран отбор по отношение на центриранията, на статични положения. Добре, до тук с разговорите на почивката.